Добро утро! Днес е понеделник. Имаме актьорско майсторство. Добро утро, колеги! Някой иска да каже нещо за себе си? Да. Здравей, Огара, как си? Добре съм, а ти? Пак ли ти е студено? За мен ли? Да. Не, добре, не е На теб вече ти е студено. В принцип, да. Добро утро, господин Васко. Кой е това? Камера. Добро утро! Да. Ще кажете ли нещо на камерата? Как за няма? актьорската професия. За актьорската? Да. Ами това е тежка професия, свързана с много пътуване и алкохол. Аха. Това е, което искам да кажа. Трябва да мога да се пие алкохол до 2 кила на ден. Колко жалко. Няма жалко. Много няма. жалко, значи. Това е положението. Трябва да се къркочке постоянно. Ще се съобразим тогава. Айде. Почвам малко да се ядосвам, защото, нали, както всичко си вървеше наред, бях на лекции, след това на логопед, след това си взех билети за театър, наех си книга да чета, Чехов. След това исках да си извадя карта за БДЖ. Обаче отивам и ми казват, че ми трябвало декларация от университета, което аз не знаех и не носех. Това, което ме дразни е, че отидох, бях... Ало? Не, имате грешка. Това, което ме издразни е, че вече съм отишъл на централна кара, готов съм с всичко, най-накрая нещо, което се каня да направя от много време, така ми казват, няма да стане моето момче. И това ме издразни. Аз най-лесно ще отида утре, но това значи, че ще имам още една задача за утре. Прибрах се, като се прибера, изкъпах се, имам Данколов глутамин, Данколов креатин и Данколов протеин. Смесваме ги заедно, сипваме мляко, защото сме на бълки и ни трябват допълнителните калории. Това беше понеделник. Добро утро! Днес е вторник, забравих да снимам докато тренирам и сега отивам към София да се видя с един интересен човек. Видях се с Атанас Ребрев, не снимах, защото се виждаме за първи път от доста време, но със сигурност ще го видите в някой клип в бъдеще. Сега паркирах пред колежа и влизам след малко. Тук сме с Преско и Веско Маринов. Бегай, че се щупи камерата, много съм грозен. Да, отиваме на секс, наркотици и рок-н-рол. Не през цялото време. Само малко това да покажа. Само малко нас да покажа. Кажи нещо за себе си. Аз съм много интересен човек. Ево. Кажи нещо за себе си. Аз обичам да правя много смешки. I just died of your
Прибрах се. Не съм критик, мога само да дам личното си мнение, че не ми допадна. Това ще е за днес, вторник. Ще се видим утре. Много е студено. Много е студено, не се живее. Но отиваме на лекции за пореден ден. Можем да направим това, но който го може. Mambo baby, mambo man, mambo baby, mambo man. For the side, we'll drink a cup of kindness for the sake of the side. Свърших лекции, отивам към Централна гара да си извадя карта за БДЖ, защото не успях миналия път. По принцип ще да имам философия после, обаче аз ще трябва да пропусна, защото съм на театър. Трябва да питам майка ми, аз лош човек ли съм? Не си бях заверил това за БДЖ, отивах да го заверявам, обади ми се, че не е там и няма кой да ми го завери. И ще трябва утре да ходя до някъде си, след това пак до колежа, след това до БДЖ, да си изваждам карта и да си купувам билети. Утре е четвъртък, аз в петък пътувам на обяд, то може да няма билети и да съм правостоящ във влака. Супер! Абе, живот. Помнете от мен, животът е гаден, ама обичайте го какъвто е. Нов ден. Четвъртък. Отивам пак на лекции. Много ми се спи. Не можах да ям, защото се успах. Ще се видим там. Значи да се оплача какво стана. Нали вчера ви казах, че имам да се разхождам днеска много за уверение, подписи, печати и други глупости. Оказа се, че не е трябвало да го правя. Аз вече се разходих до другия край на София. Върнах се в колежа и ми казаха, но то не е имало нужда да се разхожда до другия край на София. Супер! Значи картата за БДЖ може да си изкарам още вчера. Обаче, като ме информират грешно, как да става? Още неща, които да ме изнервят. Да седя и да чакам на опашка в шибаното БДЖ. 2000 years later. 50 минути се редя на шибана опашка. Бързо си взех билет. Доста бързо. Ама 50 минути за една шибана карта направо си... Няма значение. Махам се от тук, писна ми. Май съм тук. Часът е 7 без 9. Театърът е от 7. Няма да стане. Видяло се. Часът официално е след 7. Тук го показва като 59, но е след 7. Аз още съм в трафик. Доста ми е тъпо, че не успях за това представление, защото Христо Мутафчиев играе, боже мой, моноспектакъл в Народния театър. И той лично покани не мен, но моя клас, колегите ми, поканени на този моноспектакъл. Наистина аз съм виновен, просто не си съобразих времето правилно, не съобразих, че ще има движение и закъснявам. Да, после ще ходя да ритам от 10 часа. Аз щях да ритам така или иначе, с или без представлението, но сега ще направим и едни лостчета, колкото да се самонакажем за изпуснатата възможност да гледаме големия Христо Мутафчиев. Класа, всеки ден в залата за сила и за маса. Всеки ден го почне с позитивна нагласа. Какво снимаш, влогове? Да, бе. Взехме станката, отиваме да ритаме. Ще ги изядем, бе! Аз колко ентусиазиран той е...
Перфектно, брат! Влезна? Браво, браво, браво! Браво! Ти си! Имаш ме? Тук съм! Браво! Браво е! Браво е! Може би ще трябва да сменим отборите, че малко ги доминираме. Не казвам, че аз ги доминирам. Ние ги доминираме. Ето 7-3, аз и майката. Пак? Ей! Добре, добре. Това беше бахти атаката според мен. Още ти го за камерите и гол вкарат. Втория. Втория? Не бе, не бе! Не. Браво е! Не. Нещо да попитам. Какво? Поздрави за мама, За майката на кой? Мисля, че това ще е влога за сега, понеделник, четвъртък. Надявам се, че ви е харесало, надявам се, че се е получило интересно и че се видим пак някой път. Айде!